Уважаеми дами и господа, когато ви заболи ръката, дали по някакъв начин и от вас, дали трябва да отидете на доктор, дали някъде от шуметрената вълна е дошло някъде тук, завъртането и продължението на един и същия проблем се оформа нещо, което се ходи на ремонт. Когато имате някакъв проблем, вие е вашия автомобил, или ви отидете на доктор, ако се наложи, както и автомобила с и двамата. Кой? Автомобила и шофьора. Но когато сте двама, понякога да не отидете и двамата и да имате син, дъщеря, трима или един, двама, един, и да ходите на доктора, пък се някой трябва да го закара на сервис. Това, което мога ви кажа, благодаря за вниманието, това се е все пак сферата на живота и здравето. На първо място ще е 1 юни.